Сега към актуалната новина от тази седмица. Правителството на Република Северна Македония одобри вписването на българите в конституцията на страната. Чиста формалност ли е това прехвърляне на камъните към България или пък наистина се задвижваме към промените в конституцията? При нас на гости са Петър Колев, председател на Гражданския демократичен съюз в Република Северна Македония. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте, добро утро. С нас по Viber е и доцент Спас Сташев. Здравейте. Здравейте. Първо към вас, господин Колев. Въпросът за вписването на българите в конституцията очевидно вече е задвижен. Въпросът е, това маньовър ли е просто, защото, доколкото разбирам, това не е официално вписване все още? Разочарованието от събитията, които се развиват, пристигна вчера. По информация на агенция БГНС беше съобщено, че вътрешният министър на Република Северна Македония е наредил да започне разследване срещу деца, художници, които преди месец някъде бяха да рисуват със свои връстници в София. Нещо, което е изключително брутално. И на фона на това, за което ние ще си говорим с вас за промяната на Конституцията, в мен се създава едно дълбоко усещане, че винаги, когато Македония ще се опита да направи една крачка напред по своята европейска интеграция, дълбоката държава намира начин как да спре Република Северна Македония по пъти на Европейския съюз. Знаете ли, тази агресия, която някой пак се опитва, защото това да разследваш деца, да ги подлагаш на разпити по заповед на министър на вътрешните работи на дадена страна, е класическа агресия, която агресия няма как да не рефлектира и рефлектира и срещу България, е всъщност отговора защо за тези 30 години ние трудно успяваме да създадем нормални взаимоотношения между Скопие и София. И може би, знаете, когато един чужд геополитически проект под формата на както на времето империите преди тяхното разпадане или змията преди нейното умиране, те тогава стават най-агресивни. И това поведение в момента, което го наблюдаваме на фона на приетите от правителството като инициатива промяна на Конституцията на Северна Македония, ми подсказва, че може би пътя, по който и България, и Европейският съюз тласка Република Северна Македония е правилен, а това е пътя на нейната европейска, интеграция. Господин Ташев, как ви звучи всичко това на фона на инициативата все пак за започване на процедурата по вписване на българите в Конституцията на Република Северна Македония? Първо да кажа, че самото предложение за вписване на българите в Конституцията е изработено от правителството в Скопие, може би с година и няколко месеца закъснение. Предложението е в обем 5 страници, но то е двоязично, т.е. на официалният език и на албански, поради което реално съдържанието му е около 2 страници и половина. Това нещо можеше да бъде направено веднага след като бяха постигнати споразуменията и прието френското предложение. Самият факт, че правителството забави повече от година този документ, показва, че то не е имало силен мотив да работи в тази насока. Освен това, трябва да подчертаем, че това е една необходима крачка, но след нея следват и други. Това предложение трябва да бъде прието от парламента в Северна Македония, за да влезе в сила. През последните няколко седмици аз наблюдавам активно дебатите, които се водят между отделните политически сили от тата границата. Прави впечатление, че до известна степен интензивността на дебатът е намалял, но поне към момента по никакъв начин не виждам готовност от страна на опозицията, а бих казал, че дори от страна на някои от управляващите фактори, тези конституционни промени наистина да бъдат приети в парламента. И бих желал да добавя казаното от вашия гост и мой приятел Петър Колев, че вчерашния ден имаше и още едно друго важно събитие в Северна Македония, което до голяма степен е с антибългарска насоченост. Вчера на връх Илинден Конституционният съд в Северна Македония отмени неотдавна приетият закон за вписване на националността в актовете за раждане. Трябва да посоча, че откакто този закон функционираше няколко месеца, по мои данни, над 5000 души граждани на Северна Македония са поискали да извадят такива актове за раждане, в които да бъдат вписани като българи.
Тук трябва да припомня, че според официалните данни едва 3500 са българите от тази границата, а ние виждаме за 2 месеца една изключителна българска активност, която разтревожи властите, поради което този закон беше отменен. Очевидно е, че ще се прилага някакъв югославски модел по отношение на българите, какъвто е, например, и днес в Сърбия. Там българите са признати официално за национално малцинство, но те реално много трудно се ползват от тези права, които се предвиждат по Конституция. Споменахте вече опозицията. Да минем към същината на въпрос. Ще позволи ли опозицията? ВМРО ДПМН е най-голямата опозиционна партия в парламента на Северна Македония. За всички е ясно, за нашите зрители, че те са основни противници на вписването. Господин Колев, ще позволи ли опозицията да се върви напред? Затова питах в началото това само маньовър на правителството ли. Има ли въобще надежда? Първо съм длъжен да отбележа, че преговорната рамка за Република Северна Македония и това предварително условие за вписването и равноправието на българите в Македония е нещо, което е константно. И то няма как да не се случи, въпреки това кой какви политически игранки би ни разиграл в този период от време. Знаете ли, Република Северна Македония е държава, която промени своето име и тогава липсваха депутати, за да се направи това двутретинно мнозинство, но част от депутатите на ВМРО ДПМН подкрепиха тази промяна. Република Северна Македония е държавата, която промени своето национално знаме 1994 година, така че такива ключови промени са де-факто реалност в Македония. В последният период от време се наблюдава една изключителна активност. На два пъти, по трима външни министри от Европейския съюз, Чехия, Словакия, Австрия и след това Франция, Германия и Полша бяха на посещение в Скопие. Виждаме една изключителна активност на Съединените американски щати, които така в последния период от време допълниха списъка с черния списък с хора от Република Северна Македония. Между другото, последния, който попадна в този списък и по така неофициална информация, в следващия период от време се очаква поне още 10 души от Македония да попаднат в този списък. Та последния, който попадна, е един от основните финансиери и близки сътрудници на Християн Мицкоски, лидера на ВМРО ДПМН. Така че най-големия олигарх в Северна Македония. Да, така че като човек наблюдава тези аргументи и факти, тези действия дипломатически, политически, които се развиват, аз очаквам промяната на Конституцията да стане факт. Но това, което каза господин Ташев, е изключително важно. Промяната и вписването на българите в Конституцията е първата крачка по този път. След това трябва да започне един процес, в който имаме промяна и в други закони и реална имплементация на тези промени в реалния живот в Македония. Какво означава това? Ето в аванс ви казвам първото нещо, което трябва да се случи. Съгласно промяната на Конституцията, в Македонското народно събрание има комитет, който се занимава с отношенията между етническите общности. Съгласно предложеният вариант, който трябва да бъде приет, в следващия комитет, който ще брои 43 души, един трябва да бъде представител на българската общност. Тоест, на следващите парламентарни избори в Македония трябва да има народен представител от българската общност. И ние ще съдим дали Македония изпълнява тези неща, само ако видим, че това се случва в практика. Господин, обръщам се към господин Ташев. Какви са сроковете за вписване вече окончателно на българите в Конституцията? Тоест, какво предстои от тук нататък? Кой е най-краткият срок, който може да се поздравим и ние, и Северна Македония с успех? Ами, поне към момента аз не съм попаднал на информация за подобен срок, но от разговорите, които провеждах вчера с мои познати и колеги в Северна Македония, се очаква към средата или към края на месец август да се приключили дебатите в парламента и да се пристъпи към гласуване на предложението на македонското правителство. Така че, реално, такъв времеви срок е краят на август. За мен ще бъде много интересно как ще протекат тези дебати. От тях ще стане ясно и нагласите на отделните политически сили по отношение на приемането на това предложение. Но тук, може би, трябва да вметна, че всъщност промяната на Конституцията е едно необходимо задължително условие, но не единствено по отношение на
равноправието на българската общност там. Ние си спомняме, че имаше един пакет искания 4+1 и този пакет 4+1 е залегнал в неговата цялост в френското предложение. Имаме директно прилагане на искането за промяна на Конституцията, но всъщност там е залегнало и разбирането за спазване на договорите за добросъседство и съответно приетите двустранни протоколи между двете страни, а по тези двустранни протоколи правителството в Северна Македония е поело още няколко ангажимента по отношение на спазването на правата на човека на своите граждани. Всъщност няма никакво значение те от каква етническа общност са. Към момента безспорно най-репресирани са българите, но когато става въпрос за човешки права, те са универсални, така че ние ще наблюдаваме цялостното спазване на духът на закона, на универсалността на критерия права на човека. Добре. Финални думи от двамата. Как очаквате да завърши процеса? Господин Колев, първо вие. Аз съм убеден, че бъдещето на Република Северна Македония е в Европейския съюз, но също така съм убеден, че това не може да стане за сметка на интересите на българската общност в Македония, на българската държава и българският народ. Тази теза вече се подкрепя и от Европейския съюз с френският компромис или европейският компромис, който беше приет. И аз от тук нататък очаквам. Знаете ли, този проблем е продукт на един чужд геополитически проект на Балканите и е крайно време решението на тези проблеми да дойде от там, където се създават. Проблемите се създават в Скопие, от структури, които не искат да видят Македония в Европейския съюз, и решението може да дойде само в Скопие. Промяната на македонските учебници може да бъде направена само в Скопие. Промяната на македонската конституция може да бъде направена само там. Аз това, което искам да апелирам към българските институции и българското общество, да продължава да наблюдава пряко, директно това, което се случва в Македония, и ние да реагираме, ако не се изпълняват очакванията. Господин Ташев, вашите финални думи. Ами, искам само да надградя казването от Петър Колев. Всъщност проблемите са в Скопие, но имаме една пъпна връв, Скопие-Белград, оттам Белград-Москва, поради което интересът на Европа, бих казал на цялото евроатлантическо пространство, е да прекъсне тази пъпна връв. Между другото, Албания не отдавна направи именно това. Тя каза, че за нея проектът Отворени Балкани или известен още като Сръбски свят на практика е приключил. Северна Македония беше другата активна страна, която работеше по този проект, който в никакъв случай не е европейски. Надявам се, че народа в Северна Македония ще осъзнае този преломен момент, пред който е изправен по отношение на своето бъдеще, и ще окаже натиск върху политиците да бъде направен правилният избор, за да може да бъде наистина отворен пътят на Северна Македония към евроинтеграция и приятелство с всички балкански държави. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Петър Колев и доцент Спас Ташев.